Представител от град Панагюрище. От град Панагюрище, моля, къде извинявам се. Вече остарявам много. Благодарим. Шахматен клуб Пловдив, град Пловдив. Искам да благодаря на организаторите за прекрасния турнир, който са организирали, огромните усилия, които са положили и за нас това беше огромно удоволствие да участвам на турнира. Благодаря на организаторите и ви желая много успехи за бъдеще. Шахматен клуб Спартак Плевен, 21, град Плевен. Не виждам някой от Спартак Плевен. Спартак Плевен. И къде? Шахматен клуб Ивис Плюс, град София. Не е честно, тук... Шахматен клуб, мисля, че се казва Мариска, град Тутракан. Благодарим. Шахматен клуб Алпасан, град София. Ще помоля възрастен, няма да дам наградата. Ето, може. И главният организатор Шахматен клуб ЦСК София. Шахматен клуб Столицен център по шахмат, град София. Шахматен клуб Плевен, 21, град Плевен. Ако не се лъжа, дамата, която идва, сина и участва вече, мисля, че във всички до сега издания е участвал, но не съм много сигурен, за което и благодаря. Шахматен клуб Рицар, град София. Шахматен клуб Рицар, представител на Рицар.
Опа, гросмайстор се появи. Ей, гледай какво става, обаче и посмяна устъпя под метрите на сеанса. Шахматен клуб Плевски, град София. Мама, да дойде, върни са, мама, върни са. И последния клуб, който остана, шахматен клуб Лото София, град София. Добре. Сега започваме с награда.